Всички са работили. Цялото село вземаше участие Доброволен труд. в построяването. Тогава нямаше такива трактори, нямаше техника. И с волски коли караха вода с каци. Всичко на ръка с кофи сваляха, бъркаха цимента, върта. Пак с кофи носеха, наливаха бетона. Тухли всичко на ръце принасяха от улицата там горе. Кирмиди. Всичко на ръка се принасяше. Обаче цялото село с голям мерак работя. Всички. От най-старите до най-малките. Тичахме наоколо и децата постоянно ходиха на междучасията там да гледат какво става. Голям ентусиазъм имаше. Мечтаяха се кога ще стане да играят там, да танцуват, да има театри, да идват концерти, да изнасят. И идваха. Тук Стоянка Мотафова е идвала и Емил Димитров е идвал. И пиеси почнахме да даваме най-много ние учителите. Пиеси. Самодейността тогава се засили. Дядо ти хор създаде първо женски и после... Той пише и хора кога женски, мъжки, ансамбъл стана. Танцова трупа имаше, и аз играя в танцовата трупа, дядо ти събираше. Пиесите играехме и двамата, аз бях с суфльор. Ама имаме и аз съм играла в някои роли. Войчето като беше малък и той участваше. Най-интересно беше, когато Ангел с една помпа го помпи, той издиша, той пак почва да го помпи. И той се надува при всяко такова, при всяко помпане. Всяка вечер ние с дядо Начо отиваме на репетиция. Всяка вечер, няма такова. Ние учениците всяка година също и там издаваме в читалището, в училището, пролетна вечер, 8 марта. Тържества, значи тук... Тържества по случай всеки национален празник. Голяма дейност имаше. И много посещава. Баби, дядовци, деца, всичко беше там. Салона се пълнеше винаги. Всички, които са били тогава ученици, сега вече са възрастни, но се спомнят много добре за тая дейност, в която те лично са участвали. Да, самите деца. Благодарим на всички за невероятната подкрепа. Да. Чакаме гости с нетърпение. По-скоро да идват. Много поздрави, най-сърдечни поздрави от Татарево.